Това бяха рейсинг дронове. Формула 1 във въздуха. На 23 юли от 18 часа ще се проведе състезание с дронове. Варна, в парка на квартал Аспарухово до игрищата. Заповядайте да се насладите на светлино шоу на единствената порода си нощна писта за състезателни дронове. 23 юли от 18 часа. Парка на квартал Аспарухово до игрищата.